Добро утро! Епизод номер 682 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е кашкавалени гръбнаци. Така, ще видим какво точно означават тези кашкавалени гръбнаци и как да се справяте с тях в работата си. Честно казано е много изморяващо да се работи и да се реализират промени с хора, които имат гръбнак като кашкавал. Тук истинският проблем не е в самите хора, които не носят това гръбнак. Естествено, това е метафора за хора, които не заемат твърди позиции, не си спазват обещанията, безкрайно отлагат отговорите си. И резултат от тази кашкаваленост е, че когато не отговарят с да или не, реално тяхната липса на да, умножена по достатъчно дълъг период от време, както се досещате, е равно на не. Тоест, забавянето е в тяхното съзнание деликатното не. Вместо да кажат не, просто забавят дато, което е равно на не. Истинският проблем във всички тези подобни случаи е примиряването, да се работи с подобни хора с кашкавалени гръбнаци, които не заемат позиции. Сега трябва да отчетем факта, че този кашкавален гръбнак не е по рождение. Менеджерите го развиват като компенсаторен механизъм за навигиране в работата си. Особено тогава, когато има прекалено много неизвестни, прекалено много зависимости, семечета, табута, свещени крави, за които не се говори, но се знаят във всички в организацията. Тоест има специални хора, които ето така, кашкавален гръбнак. И ако ви се налага да работите с такива хора, с кашкавалени гръбнаци, какво може да направите? Ще ви споделя два основни начина, по които може да работите, които най-вероятно ги правите неосъзнато по някакъв начин или целенасочено. Първият начин, по който може да работите с тях, е просто като ги заобикаляте и работите с техните най-близки заместители. Тоест в един момент по-добре да чуете отговор не, че нещо е невъзможно, че няма да стане, няма техническо обезпечено, сега не му е времето или каквото и да е. Тоест да ги заобикаляте тези хора. Ще видим какви са предимствата и недостатъците на това. И втория начин да работите с кашкавалните гръбнаци е просто да работите с тях, като ги държите отговорни за всеки микроангажимент, който поемат. Тоест не ще ти върна, ще проверя и ще ти върна отговор. Не, кога ще го върнеш този отговор? След няколко дни. Айде до 24 часа да видим какъв е статуса. Тоест на микроангажименти, на много по-чести интервали от обичайните. Първата опция беше да ги заобикаляте, втората опция е да ги държите с микроангажименти, не с голямата задача, която очаквате от тях да бъде свършена, а на микрозадачи. Сега първата опция, честно казано, е по-лесна и следователно по-често срещана. Това допринася и за по-кашкавалената среда в офисите. Тоест, тези хора, които не вземат твърда позиция, просто биват заобикалени от колегите си и съответно те не се променят. Те са такива. Втората опция, обаче, където ги държите на къс пас с микроангажименти, тази опция е малко по-трудна, създава напрежение и съответно е по-рядко срещана. Намаляването на кашкавалните гръбнаци в офисите не зависи от хората, които ги носят, а от хората, които работят с тях. И по-точно от хората, които имат смелост и енергия да работят с втората опция, т.е. на къс пас, с микроангажименти, поемаш ангажимент, какво стана? Поемаш, какво стана? Къс пас за хората с кашкавалните гръбнаци. Не знам този кашкавал, като озрее, дали става, какво става от него, но в крайна сметка кашкавалните гръбнаци ги има навсякъде, особено в много големите компании, особено там, където хората, когато направят грешки и след това има пляскане през ръцете и желанието. Т.е. трябва да влезем в обувките на тях, защото те въобще се появяват. Аз ви казах, че това е като компенсаторен механизъм, но нека да завърша подкаста с два въпроса, които може да използвате особено втория в екипна среда. Първият е: как спомагате за съществуването на кашкавалени гръбнаци в компанията си? Как спомагате? Един от начините, по който спомагате, е като имате толерантност към това хората да не вземат твърда позиция. Въпрос номер 2. С какви хора и ситуации самия вие проявявате кашкавален гръбнак? Кога вие самия не сте склонен да кажете твърдо да, твърде не?
И това упражнение може да бъде много интересно, когато седнете, особено ако сте менеджерите на различни отдели, просто да си кажете кога вие проявявате кашкавален гръбнак и защо го правите. Тогава това може да увеличи по някаква форма нивото на емпатия, разбиране един към друг, да си влезете в обувките и да не се сърдите на хората, че е с кашкавален гръбнак, а да разберете какъв проблем решава той за съответния човек. Така че експериментирайте с този втори въпрос. Тези два въпроса сега ще ги сложа в описанието на самия подкаст, така че да може да направите референция към тях. Но естествено, най-добрият начин да ги вземете директно от книгата "Бариери пред промяната", третата книга, която може да вземете да поръчате от сайта Equinox Partners. Говорейки за сайта, естествено в края на епизода, нека да споделя, че ако искате да повишите капацитета, менеджерския капацитет на хората, които ръководят екипи във вашата компания, най-бързият начин е просто да се обадите по телефона или през сайта да се свържете с нас. Това беше епизод 682. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!